DVN. Телевизия за мен. Тежка катастрофа стана на кръстовището край блок Олимп в Русе с нощи. Автомобил Volkswagen Passat, в който пътувало семейство с три деца, бил ударен от пресичащ на жълто голф. Според очевидци, водачът на голфа бягал от полицай. При удара са пострадали две от децата и техният баща. Едно от децата е с счупени крайници, баща му също е с сериозни наранявания. Възмутени от поведението на водача на голфа, се опитали да го линчуват, разказаха пред камерата на TVN очевидци. Бях голфа, който беше от същата страна. С доста висока скорост беше. Явно преминавал жълто. Явно не е успял. Когато в този момент този пасат идваше от товарна гара. В този момент се чупи. Трясък, когато пръвна да пуши, в този момент са може би около 20 човека имаш, които пръвна да кладат колата. И една съседка отиде и се обади, защото между аз в себе си нямах мобилен телефон. И по моя съба на полицията, защото край към човека може би. Тогава видях, че имаш 3 деца, които бяха ранени. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.